Добар ден, уважаеми зрители! Вие сте с Национална телевизия СКАТ и предаването Облачили бяло. Намираме се в навечерието на националния празник 3 март. Темата, върху която днес ще говорим с моите гости, е посветена на един велик българин. Не знам, уважаеми зрители, дали сте наясно, че много от тези велики българи са оставили траен отпечатък не само върху българската история, българската литература, върху националното така самочувствие и самосъзнание на българина, но тези хора, една част от тях, мнозина от тях са оставили трайна следа и върху българската идентичност извън пределите на България. И един от тези велики българи, за съжаление, забравян в определени периоди от нашата история, е Стилиян Чилингиров. Затова днес предаването така озаглавих като Емануил Чилингиров, познатият и непознат. Подготвяйки се за това предаване, отворих една книга с антология на българската така национална лирика, както е озаглавена книгата, и там намерих уникални родолюбиви патриотични стихотворения на Стилиян Чилингиров. Затова смятам, че мога да прочета в ефир това кратко стихотворение, посветено на Шипка, след като се намираме в навечерието на националния празник и след като това стихотворение ще направим като въведение в предаването, мисля, че е много подходящо да го прочетем. Още повече, сигурна съм, за съжаление, че повечето от вас не са чели това стихотворение. На Шипка. Там, гдето кръв е текла, цветя растат безброй. И спомени събуждат за някогашни бой. Над Орловото гняздо с назъбени скали високо се извиват настръхнали орли. Но по-високо вий се на тях безсмъртни дух, и що ми той говори, на Шипка аз го чух. Живот за други даден, безсмъртен е живот. Без жертва няма подвиг, без подвизи народ. И този народ живее, кой ражда синове, който дълг заветен на жертви ги зове. Там, гдето кръв е текла, цветя цъфтят безброй. И всеки цвят духа е нападнали герой. Мисля, че, уважаеми зрители, направих едно подходящо въведение към моето предаване. Стилиян Чилингиров, познатият и непознат. Днес за мен удоволствие да представя моите гости в предаването Облачили бяло. Господин Слави Генчев, писател, публицист. Добре. Писател, казах вече, ма вие сте и поет, и публицист, и така родолюбец и патриот, и човек, който е съпричастен към така каузата на българите в западните покрайнини. И госпожа Румяна Пенчева, която е от отдел фондове и литературно наследство към Националния литературен музей в София. Благодаря ви, че се отзовахте днес да гостувате и двамата в предаването, посветено на Стилиян Чилингиров. И аз мисля, че този голям родолюбец, голям българин си заслужава, след като сме сега навлезли в годишнината, 100 годишнината от Ньойския договор. А вие, господин Генчев, влезохте и в Обществения съвет 100 години Ньой. И аз съм член на този съвет. Надявам се, че през този съвет е създаден, нали, с цел да популяризира, да организира, да представя книги българи, които са били, пък и чужденци, които са били съпричастни в тези тежки години за България към каузата. Не само западните покрайнини, но към България. Имам предвид чужденците. Докато Стилиян Чилингиров е един от тези българи, аз си мисля, даже на моменти забравям, пренебрегван, премълчаван, може би, в един период от българската история. Но ние сме длъжни, след като така сме навлезли в тази кръгла годишнина от подписането на Ньойския договор, да припомним за него, да разкажем за него, доколкото е възможно в рамките на един час за такъв мащаб, какъвто е той. То просто той е като че ли човек-институция. Зад него са останали много дела, не само книги. И затова с вас днес ще говорим за този голям българин, към който само може да се
преклоним всички ние, българите, останали зад от другата страна на границата, доколкото, не доколкото знам, чела съм, разбира се, а доколкото знам, така при сърце са му били много и българите в Поморавието, за които пък почти нищо в днешно време не се знае и не се говори. Нека сега да започнем от вас, господин Генчев. Доста изследвахте напоследък в Народната библиотека и казахте ми, че сте много книги намерили за него. Да. Благодаря за поканата да стана член на Обществения съвет. 100 години Ньойски договор, който ние наричаме и диктат. Да, той е такъв диктат. И темата, която ми е близка поначало, защото бях чел от Синя Ченигиров няколко неща. Едното беше българските училища преди освобождението, читалище преди освобождението. А другото, романа Несретник, който сътрудници на Националния литературен музей, мисля, че Илко Пенелев ни беше. Пенелов да. И Марко Цветков, да. Да, те са го разчели. Един роман, който не е излизал за първ път през 2006 година. И тогава разбрах, че не съм се знал много малко за този човек. Българска филология съм завършил. Не сме изучавали този човек. Нищо от него, ни може би само е споменава. Ама вие изучавали ли сте го изобщо като име? Не е споменаван. По ред причини, може би ще стане нови за тях, но аз не искам да се отклонявам. Искам само да кажа в подкрепа на това, което казахте в началото, че той е от тези българи, които дължим много. Нали, те са позабравени по един начин. За тях много важи едно достишие, което съм запомнил от Фауст на Гьоте. Сякаш е написано за такива хора. Как някой мъдър мъж е мислил вече и как сме стигнали така далече. Ето сега, днес някой ако посвети Народната библиотека, Свети Кирил и Методий, която между другото се нарича национална, затова защото такъв е статута, да. Иначе другите са регионални, които са в страната. Да. Така че няма противоречие. Някой може би ще видят документи да пише Национална библиотека, а отпред стои Народна. Значи ние на Стилян Ченигиров дължим това, тази библиотека примерно да бъде депозитна, така да се създаде като депозитна, а не просто библиотека, в която може всеки да влезе нещо да си чете или да вземе книга и да си отиде вкъщи, след като разбира се, да запише 5 лева такси или колкото. Той казва, тази библиотека не може да бъде популярна, в смисъл не популярна, народна. Тя трябва да бъде за научна работа. Там трябва да влизат хора, които имат нещо да свършат с книгите. И книгите да се пазат. И той привежда това в действие, което става директор. Главен библиотекар, заместник директор и директор е бил, работил в библиотеката общо около 11 години. Може би след Пенчо Славейков всъщност е той, защото Пенчо Славейков напуска през 1911 и за съжаление умира 12-та година в Комо. Той е уволнен от тогавашния министър на посвещението Стефан Бобчев, който е един от тези, които са го вдъхновили, него Пенчо Славейков, да говори за Фасулковци, защото той се казва Бобчев. Човек също са заслуги, но двамата не са се обичани. Например, Пенчо Славейков бил противник на Славянския събор, който се организира през 1910 година. Той целият кръг мисъл настава срещу този събор. Дори болшевиките, Ленин изпраща в България Кръстьо Раковски, който е племенник на Георги Стойков Раковски, който също е против Славянския събор. И, нали, това го казвам в смисъл на колко неща е направил Стилян Ченигиров към библиотеката, когато е работил. Въвела термини като библиографска справка. Неща, с които днес правилник е изработил този, който днес, който иска да отиде в библиотеката, да вземе книга, подава сигнатурите, нали, знаете го. Да, аз също. И това нещо е създадено от него. Да, аз също прегледах фонда. Да. Голям фонд. Румяна, но това, което видях в кабинет на Стилян Ченигиров, това е на мястото на някогашната къща, където е живел. Да кажем по-точно къде се намира. Намира се на Дундуков и на улица Бяло море, съвсем в центъра на София.
Там се е намирала къщата на семейство Челенгирови. Живели са дълго време в тази къща. До времето и всъщност сина му, по времето, когато вече Челенгиров го няма, сина му така, трябва да вземе някакви важни решения за семейния дом. Решава, че най-добре е да бъде предоставен там кооперативни начала, да бъде построена една голяма кооперация. За наша радост, тогава Националният литературен музей вече е бил създаден. Той е създаден 76-та година и там се възстановява в една от стаите, в помещенията, които обитаваме ние, се възстановява мемориалния кабинет на Стилян Челенгиров. Тази малка площ, може би някъде около 20 квадрата, за съжаление, такива са възможностите ни, да, е събрала над 22 000 тома от неговата библиотека. За съжаление, да, огромно богатство, огромно. Като част от тези книги са старопечатни, има може би на около 10-12 езика чужда литература. По-голяма част от книгите са с автографи от авторите. Уникални издания, които дори в Народната библиотека ги няма, ние ги имаме и ги пазим като зеницата на очите си. Да. Това, което всъщност е така главното, за да не се познава, може би, главното и изследователите, творчеството и въобще архива, литературното наследство на Стилян Челенгиров, това е, че неговия архив е много разпръснат. Още през 35-та година той дарява част от библиотеката си, 15 000 тома на Шуменската библиотека. След това продава някои неща още при живе в началото на 50-те години на архива на БАН. След неговата кончина много колекционери започват да така около сина му да гравитират и някои много ценни неща попадат в техни ръце. Друга част идват при нас в Националния литературен музей. В Държавния архив е, може би, един от най-големите фондове, който е събрал всичко, буквално всичко, от всички области на човешкото познание, което Челенгиров с огромно търпение, огромно познаване е събирал през живота си. Така, грубо ще го нарека, да, досиета, но всъщност за всеки един български писател, поет, учен, интелектуалец или пък въобще човек, който така има някаква публична изява, той събира, хайде ще го нарека, малки досиета, в които той събира публикации, писма, снимки, всичко каквото му попадне, и го събират там. И всъщност това е така една банка с информация, нещо като днешния интернет, която информация можела да се ползва за различни поводи, за публикации, с учебна цел и така нататък. Отделно той през живота си съставя 200 000 фиша, които са от всички области на познанието, да, от пресата ни от 1845 до 1910 година. Отделно той прави много хубави, написва много хубави спомени за своите съвременици. И така, може би по-нататък ще стане дума, да, за тях, защото действително те са една друга отделна тема, която мисля, че трябва да я засегнем. Да. Аз само искам да попитам, понеже зрителите предполагам, че ще се интересуват, може ли да се види мемориалния кабинет. Мемориалния. Разбира се, отворен е във всеки работен ден. Могат да го видят, могат така дори да се докоснат до някои от книгите, които съхраняваме там. Така че отворени сме. Имаме изложби, които сме правили за Стилян Челенгиров. Даже колеги така съвсем на доброволни начала бяха направили сайт на мемориалния кабинет на Стилян Челенгиров. Така че, да. Така че всеки, да, който пожелая да получи нещо повече като информация, като знание, да, разбира се, че може да се обръща към нас, разбира се, че ние ще му дадем всичко, от което той се интересува. Да, това е много важно. Подсети, само може, да. Да, разбира се, диалог. Понеже стана дума за това как е събирал данни за
български писатели и творци. Значи това е явно негова страст и увлечение, защото после той ги използва като библиографски справки и като подтвърждение. Затова ето вижте, през 1910 година, за която става дума и за проведения България Славянски събор, Стенян Чилигиров, противно на хората от кръга Мисъл и на Кръстьо Раковски, които са против събора по проста причина, че Русия използва като претекст славянския происход, да насажда панславизма, православието и всичко, да. За да може русофилството и нейния руски месианизъм, както известно, да командва и да владее тя славянския свят, и мисля, че го прави и до днес някъде. Да. Ето, той съставя обаче славянска антология, която последната е част, това е само съдържание, това става не едно нещо цялата, защото тя е към 150 страници. Ето, тук виждам сръбски поети, вижте, руски поети, словашки поети, чешки поети. Има библиографски справки, които са, някои са по-дълги, по-дълги. За всеки от поетите. Които са включени. Очевидно тогава не е имало такива енциклопедии. Да, сега, да. Ако на нас ни трябва нещо, ние днеска да го гласува вече. И къде в Народната ли библиотека се намира тази антология? Да, има я и там. Предполагам, не съм я търсил. Аз намерих я в... Искам да кажа на всички, ако сме предизвикали интерес, а надявам има време... Ще предизвикаме до края на предаването. Към Стенян Чилигиров, към зрителите се обръщам, ако искат, чрез Google да намерят библиотеката в Шумен, която се казва Стенян Чилигиров. Аз я намерих. Там има дигитална... отдел дигитални книги. Не точно знам как се казва. Дигитална библиотека. Да кликнат върху нея и ще видят повече от 50 или 60 творби. Има и други някои, но повечето са на Стенян Чилигиров, който е патрон на библиотеката. И понеже сигурно после ще забравим, само сега ще вмъкна, че Стенян Чилигиров е създател на Шуменската библиотека. Както на библиотеките в Търно, Пловдив, и ето, че ми избяга четвъртата, в които той има приноси за приемане на закон за библиотеките, за библиотечното дело, и да бъдат на депозитен принцип, което означава всяка книга, която бъде издадена българска, да бъде описана, да бъде занесена в дадена библиотека като депозит. И след това тя да бъде ползвана от всеки, който пожелае, като влиза с номер, сигнатура там, всички тия неща, които са част от библиотечната дейност. Това са все неща, които ги е въвел именно той, Стенян Чилигиров. И ние днеска се възползваме от всичко това, което този беше измислил, или той е взел опит и друг, да не се не ги измислил сам нещата, защото още Пенчо Славейков, неговия предшественик, по чиято поръка всъщност Стенян Чилигиров изработва първия правилник за работа на библиотеката. Защото той му е препоръчен от професор Иван Шишманов, който пък от своя страна, както го нарича Стенян Чилигиров, мой благодетел, професор Иван Шишманов, го изпраща да учи с колкото се може. Те са били минимални нашите стипендии, който прочете книга на Стенян Чилигиров, спомените му, казва как трябвало е да отиде да учи и да следва и да посещава библиотеки, това музеи и театри, обаче той не е имал парични възможности, защото стипендите не са били. Но все пак нещо е правила българската държава и са пращали много на специализации, знаете това, от тогавашните министри на просвещението по този начин, за да могат да добият знания, които после да приложат, връщайки се тук. И Стенян Чилигиров е учил 2 години в Берлин и Лайпциг история на литературата, именно с тази гледна точка, като да се запознае с произведенията, творците още от Древна Гърция. И една от книгите, които той издаде, която много малко се знае, е едно двутомно издание на, не мога точно да си помня името, но на световната литература, 2 тома, като се започва от Древна Гърция, са застъпили автори, в негов превод. 2 тома. Показахме, нали, как изглежда. Наистина един модерен, ерудит, един човек, който наистина има особено излъчване. Това е от сборника, посветен на 130 години от рождението на Стенян Чилигиров. Имало изложби, имало е вечери, посветени на Стенян Чилигиров, но някакси, струва ми се, все остава в сянка. Остава. Казахте, преди малко той е учил в Берлин и Лайпциг. Немски възпитаник. Така, неговия съратник, не само по перо, но и като човек, който се е стремял, нали, да по някакъв начин да
то не може да се опълчи срещу Ньойския договор, но да призове за съпричастност към останалите от другата страна, да. България и Емануил Поп Димитров, другия писател, поет, художник, преводач. Да. Сега, тук държа в ръцете си, няма смисъл да говорим за Стилян Чилингиров в унази част, която засяга неговата борба в защита на българите, останали след Ньойския договор извън пределите на страната. Ето това е, донесох две книги от многото книги. Едната е интелектуалецът Емануил Поп Димитров, са автори Методи Петров и Катя Зографова. И тази книга е поетът от Краище, Емануил Поп Димитров, съставител Пантелей Георгиев. Сега много са интересни и Емануил Поп Димитров и Чилингиров. Учили са в европейски университети. Знам френски, Емануил Поп Димитров. Поп Димитров е полиглот. Той даже и латински, даже и във Ватикана е работил. Румяна, вие когато така го анализирате и когато така подреждате неговата библиотека, неговите фондовете или фонда, свързан с него, във вашия национален кът, какво си мислите? Възможно ли е, гений ли е този човек, за който ние малко знаем? Как е възможно в главата на един човек толкова голяма информация да минава, да е минала и толкова много неща да е написал и оставил и, за съжаление, да не се изучава в училищата? Ами не знам. Всъщност всичко това, което е той, което се е създал през живота си, е просто необозримо. Дори за днешните хора, които са свикнали по-бързо, по-лесно да намират, да преработват информацията. Да. Някаква невероятна работоспособност и всъщност, четейки за онези времена в спомени, в дневници на писатели, ние не го срещаме в бухемските среди, а всъщност той е един кабинетен човек. Той Но не е сух. Не, в никакъв случай не е сух. Той е кабинетен, но не е сух. Той е много интересен. Той е много интересен. Да. Той е с много интересно и много хубаво, много приятно чувство за хумор. Това, което е много важно за един автор да притежава, това е самоиронията, което всъщност така ни кара да си мислим, че той не е само така е малко проклетник по характер, всъщност, той е много критичен. Гледа и на себе си. Но той не е човек, който разказва за себе си. Той не разказва собствената си биография, а всъщност държи да остави за поколенията спомени за своите съвременници. Като всъщност още 1953 година той издава една книга, посветена на Иван Вазов от близо и далеч. Иван Вазов от близо и далеч, която мисля, че няма второ издание от тогава. И, той аз казва... мисля, че я видях в Народната библиотека в Чекмеджето. Да, в картотеките има, разбира се. Да. И той в предговора на тази книга казва, че спомените са много субективни. В една и съща ситуация различните хора по различен начин виждат, оценяват и ситуацията, и разговора, и един обръща внимание на облеклото, друг на настроението, а при друг общото така впечатление остава. И той каза, да, това са моите спомени и аз смятам, че от моя гледна точка те са обективни. Замисълът му е той да направи една поредица от такива книги, като през 1955 година той издава спомени за моите съвременици, в която той така публикува 14 портрета, да ги наречем, очерка на свои съвременици, като се започне, разбира се, от неговия духовен баща. Всъщност той казва, той не е мой духовен баща, той ме е създал, професор Иван Шишманов, Страшимиров, Кирил Христов и много други писатели, които така на времето и преди 9 септември и след това, те заемат така едно достойно място в българската ни литература. Всъщност, когато преди няколко години аз се заех да възстановя тези спомени, като второ издание, се оказа, че те са така доста грубо цензурирани през 1955 година и
се наех да ги възстановя в вида, в който самия Стилян Челингиров ги оставил, е настоявал те да бъдат издадени от издателство Български писател. Оказва се, че не само самите спомени са така грубо усечени, но и много от портретите, от спомените за негови съвременици, от тези портрети, всъщност не са влязли в тази книга. Да, всички така, хора, които малко или много са се интересували от литературното и мемуарното наследство на Челингиров, казваха, че той е създал 82 такива спомена. До тук бяха 14. Заех се така да направя във втория том. Трудно човек да го разбере как е възможно. За да още така прибавих 30 на имена, сред които така може да кажа, че малко конюнктурно е, например, присъствието на Смирненски в втория том на тези спомени. Но в крайна сметка това, което ми беше изключително ценно и изключително полезно и важно е, че в архива на неговия син Добромир Челингиров аз намерих съдържание, което е написано от ръката на Стилян Челингиров. Mm-hmm. И така е един негов завет, една негова мечта, мисля, че съм осъществила. Като във втория том така успяхме да откупим и участен колекционер няколко спомена, които ги включихме към втория том. Сега много ми се ще да има и трети том, който ще бъде пък много разнообразен, защото ще има и актьори, ще има и военни дейци, ще има и религиозни дейци. Въобще по-разнообразни ще са хората, които той портретува. Сега това, което ми направи впечатление, което е много интересно, че той не пише за жени. Единственият спомен, който е започнал, но някак си не го е довършил, е за Екатерина Каравелова. Това е много странно, защото той винаги е бил с едно прекрасно отношение, нали, с уважение, говори за жените. Съпругата му е така с стаматка. Да, стаматка Челингирова е била с огромно уважение, се е ползвала в семейството си. И това е странното. Не, че липсват нали, български жени, които... Муза. Да, музи. Но кой знае защо той не пише за жени. Но много са ценни тези негови спомени. Той няма спомени. Май любовна лирика. Патриотична е повечето. Всичко има. Ще те прекъсвам, да. Ще те питам. На мен ми прави впечатление. Първо искам да се поздравя за този двутомник. Зрителите не разбраха, че ти си разчитала текстове, написани на ръка. И това не е било толкова лесно. Ужасно, това, особено след четвъртия му инсулт. Да, той имал 4 инсулта. Прави ми впечатление, че той, който заедно с Емилио Попдимитров е водил така на високо ниво, нивото на словото, на институциите, борба за западните покрайнини, които попадат под сръбска власт след тежкия договор. Обаче за него няма никакъв спомен. Защо? Много ми е странно. Не знам. Ти казваш, че за жени няма добре, обаче да, е Емилио Попдимитров, който трябва да са били заедно. А има ли за Емилио Попдимитров и приятел си? Няма. Ето, че няма. Много е странно. Наистина много странно. Аз разбрах за него всъщност от... В смисъл за него като... с нагласа, нали, не революционна, но с патриотична нагласа спрямо българите в западните покрайнини от Методи Петров. Румяна, това не се ли, има ли го да присъства тази негова борба, когато ходи на границата при Стрезимировци? Не, значи, където аз бях тези... преди 2-3 дена. Да, специално в тези спомени ги няма тези неща. Няма ги тези неща. Той не говори за себе си. Ние не можем чрез неговите спомени за другите да реконструираме неговата биография. Това е нещо интересно. Да, много интересно. Не, че е бил някакъв скромен, такъв както пише в един от отчетите за... Той самия пише за някакъв човек. Значи има един спомен на Челингиров за един писател, руски писател Соловьов, който има пиеса, да, която се говори за някакъв, нали, героя, човек, който е готов на всеки да помогне и нищо за себе си не прави, дори за семейството си, но що му помогнат за нещо и той веднага тича по чудите дела и за себе си не прави нищо. И на тази книга, между другото, Соловьов го има в мемориалния кабинет. Поне така пише. И там е написал, ма не съм ли аз като него. Самия Челингиров пише. Да, пише. Защото той не се е изтъквал за никого за нищо. Да.
Да. Всъщност прототипа може би е Александър Митрофанович Фьодоров, един руски белоемигрант, който идва тук в 20-те години. Сега съвсем без пагони за него ли е? Да. И който всъщност, когато е бил в Русия, е бил така с еднакво литературно признание от ранга на Бунин. И заедно с Бунин пътуват тук за София. Бунин го обират и той е ужасен, нали, тръгва за Париж, докато Александър Фьодоров остава тук. И той има изключително интересна съдба, този човек. Той така участва и при юбилея на Иван Вазов в 1920 година. Той е учител по руски език в една от гимназиите. По-нататък има много трагична съдба. И това, което може би така е най-хубавото, че той оставя едни много хубави спомени, които съвсем наскоро от Русия ни ги поискаха и вероятно ще ги издадат. Защото аз мисля, че тук в България така трудно ще се намери специалист, който да разчете този почерк и все пак устарял руски език. И да се надяваме, че след това ще се намерят ентусиасти, пък които да го преведат на български. Това е, защото това е част и от нашата българска и политическа, и литературна, въобще интелектуална история. И да се надяваме, че това ще стане скоро. Да. Чудесно, така че си разговаряме. Посещаме за това. Един от Стилигиров какво създава още в библиотеката? Първо създава отдел архив. Той създава отдел архив. После създава отдел Българика и отдел Балканик. Тоест, всички книги, които са писали за България от чужденци, както и книги на българи, които са излезли в чужбина, за да могат също да бъдат депозирани, търсил и издирваме, как го е правил, не знам. Да. Чудо съм се този човек. Система някаква измислила много успешна система. Да, уникална система. Той е гений. Да, жалко, че ние почти нищо не знаем за него. Понеже ти представи Емануил Попдимитров с стихотворение. Не, аз показах само корицата, защото... Ето, аз искам да прочета поне цялото част. Едно стихотворение на Стилян Ченигиров, посветено, сега ще разберат всички, понеже говорим все пак за 100 години, на събитията, за които ние правим и обществения съветничко 100 години Ньойски договор. Посветено е на Ньойския договор. Не пише сега. Ето, видяхме те. Видяхме те, родино, вече ни и такава, каквато бе израсла в нашите мечти. От Дунава до Струга, Прилеп и Морава, де само реч се наша, сладко хора ти, в едно да бъдеш сбрана и сплутена ти. Охулена до вчера, днеска възвисена, отхвърлила от себе роспо и позор, ти вече друга си, велика и калена, с отправен към съдбата безметежен взор, и ширене, и волен твоят кръгозор. От царския палат до селска хижа песен, възторжена родино, се за тебе лей, че всяка гръд ще диша вече въздух пресен, и слънцето безпир над нази ще да грей, додето с дух народен българи живей. На тежките окови веч не чуй се звека, и облаци не виснат в твоя небосвод, свободно се възмогва с нови дни човека и цял един обречен на тегла народ от гроба се повдига бодро за живот. И така нататък. Е, добре, де, защо не се изучават тези негови стихове? Изучава, ами тук не знаят. Ако тръгнеме с микрофон, никой няма да знае, че по улиците, че той е поет. След 9 септември веднага той е обявен, освен за фашист, той е обявен за великобългарски шовинист. Този гений на българското слово за фашист. Също така, понеже казахме, че е русофил. Понякога е крайен русофил. Но той разделя царската и имперската политика на Русия от хората. Той затова славянска антология включва, ето вижте колко много руски поети. То се видя. Някои от тях са класици, както и другите поети, и другите славянски роди. И днес ги се изучават. Даже курса по българска филология, славянските филологии се изучават. Е, както се включва тук? Стилян Ченигиров казах, че прави тази антология. Балмунд, и му помага Кучва, за Бунин. Тези хора са били над Пушкин, Толстой, Шевченко. Пенчо Славейков, какво е помогнал точно, не знам, вероятно с печатната база, може би по някакъв начин, а пък пари е взел от славянското дружество. И с авторитета си, вероятно. С авторитета си. Ама, знаете ли, като казахте авторитета си, тези хора са имали авторитет, но те са били много образовани. Значи, те са били, имали образование и имали са връзки в западните столици и са
Оттам той, Емануил Попдимитров, явно канили чуждестранни журналисти, общественици и са ги водили на границата, ако, на съборите на Стрезимировци. Може да прочетем кое е, каква реч е произнесъл Цилян Челенгиров, част от нея има я в книгата Въртоп. Когато пред чуждестранни журналисти в Стрезимировци отиват. Стрезимировци, това е там, което където призовава елате, елате. Черната граница. Да. И тук има от него да го прочетем. Разбира се, това е задължително. Само, ако искаш само да намеря веднага. А, ето един двор, две държави. Да, как да, се да, изразяват? Това е прочутото му слово. Другото, той има изключително сочен цветист. Да. Език, той е един невероятен писател с много добро художествено слово. Много силен. Значи той има да... понеже стана дума, че има чувство за хумор, но не е бил чак такъв. В романа Кляп наш на сущи, който му носи голяма слава тогава и получава награда този роман от Министерството на просвещението, мисля. И една награда за книгата Песен за селяка, който пък е поема, получава от Българска академия на науките. Той е бил много ценен на времето, обаче ами той знае Лефренски, канил Лефренски, журналисти. И сега, той и Емануил Попдимитров там са ги водили на границата. И какво казва? Ето какво на един пише от съборите на границата. Като са там на... разделено, то е по средата. Да, минава, да, да. Границата минава през средата. То се вижда от другата страна и граница. И вие, които искате да знаете какво е неправда, какво е рана в живото тяло на един народ, елате. Непременно елате тука. Два пъти елате, ако сте българи. И ако искате да видите как Соломоновата шега е станала действителна присъда в Ньой, да видите как една международна граница прави от двора на един и същ човек части от две държавни територии, от едната страна на невидимата гранична линия да възлиша щерката, от другата да плаче побелялата от скръп майка, от тук син да чака баща си, а от татък баща да няма право дори да погледне към своя син. Това е. Ами това е в Държавния архив, мисля, че тези документи сега, Методи Петров е намерил. И най-накрая изръж се оказва великобългарски шовинист. И ето аз тук малко и са забранени някои негови книги. Тук едни спомени, на които са разчетени от Ралица Цветкова и Марко Цветков, които са изследователи много на Чегиров. И те участват в, със свои доклади в някои от тези конференции, за които аз съм донесъл тук копия, ксерокопия. Да. Значи, поета Людмил Стоянов, писател Людмил Стоянов, който не знам дали се изучава, изучаваше се на времето, учили сме негови труби, който се оказва, да не искам да кажа дума като подлец, но самия Чинигиров на някои места го казва, това са негови. Людмил Стоянов, който изведнъж се оказва, че живее в 4-станен апартамент или 5-станен в центъра на София, но тук даже улицата е спомената, не помня, Неоф и Трилски, 56-ти беше, кани Чинигиров от тях, а Чинигиров е неизвергнат. Не му издават книги, няма работа. А има семейство. Как е живял? Да. Мъчи се да си издаде книги. И може да издаде, и знаете, неговите са били големи тиражи, хората са ги купували. И той си получава хонорари съответно. За него няма хартия. Димо Казасов, министър на пропагандата по това време, по тъчественофронтовското правителство, раздават пари на Калпак. Тук той ги е описал на Вълко Червенков или никой не е да правят научна работа. А на него не му дават, защото той е направил толкова за тази държава и за нейните институции. Казахме вече 4 библиотеки, освен голямата национална, която не е създал той, но хора като Иван Шишманов, Марин Дринов и други дейци. Малко едно поколение преди него, Иван Шишманов, действително него благодетел, стана дума за това. Значи Людмил Стоянов го привиква да му се кара и да му обяснява, че той трябва да се откаже от това, което е писал, че македонците не били българи и че те имали право на самоопределение. И той му казал, това няма да го направя никога, ако ще нищо да не ми издадете. Това Людмил Стоянов от него иска. Да, ето го, това са спомените. И той го казва. Това са спомените. С две думи казано, Людмил ме вика да ми съобщи, че не правя хубаво, гдето мълча и не участвам в литературния живот. С това мое мълчание се занимавал и управителният съвет на писателския съюз, а той е един от основателите. Става дума за това. На писателския съюз. И е бил последният председател на съюза преди 9-ти. Страшно. От 41-та до 44-та година, точно във военните години. Точно, когато е фашизма тук, е нещо страшно. И той за това. Да, точно във военните години. И даже Централният комитет на Комунистическата партия. Отговорих му, че това го правя по неволя.
Първо, защото няма достатъчно периодично издание. Второ, защото никой не ме е канил за участие в издаващите днес. А той е публикувал много. Той е автор на стотици статии, които са отделен предмет, могат да бъдат на разговор по всякакви въпроси. Е, как ще се отрече за... той, такава величина, ще се отрече от своите убеждения и книги? За... Какво ли не? Така. И после, че той не може да пише за подвиси на партизани, защото не е запознат. Той ги иронизира. И след това, освен това, не би дава хартия Министерство на пропагандата да признам някои от старите си произведения, както и да пусна на свят нови. В този отказ виждам пръста на Константин Петканов, който като Тартюф под маската на своята набожност крие най-мръсни дела. Едно от тях е изхвърляне на моите книги от библиотеката на Втора девическа гимназия в София. Когато учителите му възразили, че моите съчинения няма нищо фашистко, той казал нищо от това. Бездарни са и като такива не бива да седат в една училищна библиотека. Е, добре, как ще искат от него? Все пак те в сравнение с него са много под. Тогава му казва, Дмитър Чаров, трябва да се откажеш. Кои са те да искат това от него? Трябва да си признаеш грешките от миналото. И той казва, какви са ми грешки? И той казва, например, за отношението си с Сърбия и за народността на македонците. Отговори, че съм готов да призная всеки мой грех, но да се откаже от това, което съм установил чрез дългогодишни изучавания, това не мога. За мен сърбите са най-неискрените хора на земята. Не им вярвам и толкова. Те и сега в своята федерална Югославия ще ни изиграят така, както са ни изиграли многажди. Виж, когато бе хубава. Да, стара дума. Да, това са... няма смисъл тези да четем. Тези спомени могат да се намерят в интернет. Аз съм ги принтирал там. Казва се, ще повторя, мислено и преживяно от Сириан Черингиров, Ралица Цветкова и Марко Цветков. Това е много ценно. Просто да го кажа на хората, защото ние нямаме време да кажем всичко това. Румяна, като допълнение... Да, всъщност като допълнение искам да кажа, че това е много една ценно, много, много малка част от спомените, които е написал Стилян Челигиров и които все още стоят неразчетени в Държавния архив. А да не говорим, че там има и десетки тетрадки негови дневници, които пък предполагам, че са още по-интересни и любопитни. Сега, може би е в интерес на истината, вероятно Людмил Стоянов се е почувствал малко гузен и няколко години по-късно му пише едно писмо на Челингиров и казва така и така, ти трябва да си предадеш безкрайно ценния архив в Института за литература. Той е бил директор на Института за литература към БАН Людмил Стоянов. И Челингиров му казва, аз не мога, цял живот съм го събирал това нещо. Най-вече, нали, визирала някакви документи, свързани с Иван Вазов. Писма, вероятно, някакви... Челингиров е и човека, който прави юбилейния сборник на Иван Вазов в 1920-та. И казва, аз цял живот съм ги събирал тези неща. Цял живот съм ги пазил, сина ми ги пази. Не мога така да се разделя с тях. Пък в момента съм лишен от всякакви средства. И тогава... Не го е страх от това. По-скоро той не иска безвъзмездно да се раздели с тях и затова Людмил Стоянов отгоре пише една резолюция да се изплатят по специална тарифа. Да се изплатят. Да се купят, да се изплатят по специална тарифа. Така че от една страна, вероятно, все пак Людмил Стоянов много добре е разбирал, нали, какви богатства съдържа архива на Челингиров, какво представлява всъщност творчеството, литературното наследство на Челингиров. И е имал респект от това, въпреки така партийните претърквания. Да, след 9 септември, но то много хора тогава. Аз само искам писатели, да попитам, не. Румяна, има ли фонд, но няма май, и странно защо, ако няма, фонд не толкова западни покрайнини, но фонд по Моравия, защото е много бил обвързан с тази тема, а на по-късен етап то с западните покрайнини. Всичко това, което говорите, го има в Държавния архив. Малко или повече прочистено, дали пък колекционери на времето не са са ги откупували от сина му, но има. Сега, трудно се намират и ще ви кажа каква е причината. И поради тази причина не са били издадени на времето, нали, от други хора, които са интересували тези спомени, дневници и така нататък. Това е, че когато те попадат в Държавния архив, там по различен начин си обработват архивите и ги слагат по азбучен ред.
И фактически се губи, нали, те не гледат точно смисловата връзка между отделните документи, да, а гледат, нали, да в някаква стройна така азбучна поредица да бъдат, да, да бъдат сложени. Как ще го намериш? Да. Да, въпрос е и да ако нямаш предварителна информация за това какво търсиш, примерно, нали, търси някой, да, наш изследовател, пък и аз, защо не, Стилиан Чилингиров за западните покрайнини. И има, как да го има, търсиме? Има, всичко има. На западни покрайнини ли там се прави? Ами, има много хубав именен показалец, ага, и географски показалец, така че човек сравнително лесно може, лесно да, се, може. Да, да се ориентира в архива на Чилингиров, но все пак и фонда на архива на Добромир Чилингиров трябва да се гледа също така. Защото... Той е в архива ли? Да, да, също, ага, в архива. Така, че, значи, много работа има. Много работа, много, има, да, много, да, работа. Те са всъщност общо може би над 3000 архивни единици, които какво са... Какво богатство? Да, огромно богатство. Дано така да се намерят млади хора, които да, да ги разчетат тези негови спомени, да, да, да разчетат дневниците му, защото той не е човек, който да пише за някакви ежедневни такива неща, някакви жълтини, някакви... Той, не, пише, не. Той пише за проблеми, той пише за това, което вижда около себе си и затова мисля, че това е една фотографска снимка на, на неговото съвремие. А дали има снимков материал, интересно е, дали има от тези събори, трябва да се види в Държавния архив тези събори, дето са ходили на Стрезимировци с Поп Димитров. Специално при нас в музея няма, но вероятно в Държавния архив възможно е да има. А на Поморавия дали има там? Защото това е тема, която е също интересна. Искахте, господин Генчо, да кажете. Сетих си какво забравих преди малко. Виждам хляб на насущни и се сетих. Да. За чувство, за хумор. Когато в книгата «През Македония»... Ето е тук, видях, че я носите копието. Ето. Да. Това е пак ксерокопия от оригинала. Ето, значи, към камерата. 1942 година, след като вече наши войски там са влезли, защото, да, администрират Македония, не окупират, както се, да, твърди до днес, а хората посрещат българските светя, войски с цветя и оскити и с хляб, да, и сол. И Чилингиров заедно с една група с автобус, тук е написано автобус, така се е наричало, бензинов автобус, 40 души побирал, тръгват през, ето, Македония, като показва, минава, така като ние, когато ходим в Македония, минаваме по същия път през Крива Паланка, надолу местата, до Скопие, после до Одрин, и те така стигат до Одрин и до Струга, и след това навръщане им казват, че могат да минат, ако искат, и през, да минат и през севера, през Тетово и от горната знай да се върнат, правейки такъв кръг Македония, да, не по обратния път, както са дошли. И ето какво казва Чилингиров. Това, вика, е хубаво, дето ни го предлага, обаче не всичко е въпрос на желание, защото трябва и бензин. Ето такива неща. Просто, а тук също хляб нашата сущи, една негова велика книга, която е преиздадена... Това е роман ли е това? Да, роман, който е... Значи този роман, да, освен че е четивен, както несретник, даже може да, да е по-хубав, несветни. Той получава награда, аз вече казах. Вътре има страхотни детски спомени. Mm-hmm. Той тук описва живота си в Шумен като дете, когато, нали го показаха, част не видях, да, когато, да, да, баща му е бил обощар, бил е важна фигура в обощарския снав. Той е искал да го изучи детето си. Обаче, след освобождението, както знаете, това е цената на освобождението. Както сега с разпадането на СИФ, изведнъж станаха у нас някои проблеми. Това е цената на свободата. Поскъпват нещата. Тогава навлизат европейските стоки и обощарите, и всичките еснафи получават страшни удари. Примерно Копривщица се разворяват всички хора. И от 12 000 стават сега 2 000. Примерно. Господин Генчев, да, така ме полазват тръпки, като държа в ръцете си тази книга, която и аз имам, получих я от едно семейство в София. Това е вашата, да, не моята. По Моравия, не, по... А, тя е на музея. Руби ми е даден, за да... По Моравия, по сръбски свидетелства. Да. Е, сега, тази ценна книга е уникална. Да. И намерих информация за тази книга, че първият списък на фашистска литература, подлежаща на изземване, съгласно, да, 12-то постановление на Министерския съвет от 6 октомври 1944, включва, да, два труда на Чилингиров. По Моравия, по сръбски свидетелства и през Македония. Вярно ли е?
това. Няма защо да не е вярно. Но какво, изземват ли я или... И какво правят? Първо изземват, да, унищожават. Унищожават, но тази книга, слава Богу... Еми, някой успява да оцеля. Е, оцеляла. Тази книга специално е от библиотеката на Стилянчиле. Книги, осъдена книга. Осъдена книга. Но специално тази книга е от библиотеката на Тодор Влайков. А, тази да, е... Да, друг наш голям писател. А, който... те да, подаряват да, книгата. Да. Е, много ценно. Искам да спомена и това, че Челингиров е човек на каузата. Човек, който така винаги е защитавал... Нали, идеи, които... Цели идеи, които е преследвал. Които, да. Например, по време на Балканската война той прави едно писмо, с което, заедно с доктор Кръстев, с което искат всички интелектуалци, писатели, поети, художници да не участват в преки бойни действия. Да, и той казва, нали, те не са бойци за полето на славата, те са генералите на духа, на българския дух. Че, да, Руби да поставя. Да. Освен това, той е един от хората, които се опълчва и пише до западните правителства, писмо, с които иска да бъдат спрени бомбардировките над София. Освен това с Григор Чешмеджиев правят едно писмо от името на Съюза на писателите за защита на българските евреи. Така че този човек да бъде обвинен, нали, в шовинизъм... Фашизъм. Да, в фашизъм, да. Да. Списък на фашистка литература. Знаете ли, че и Златни ниви и бойни полета на Емануил Поп Димитров, тя също е сред... инкриминираните. Да. Даже му орязали комисията, която е 74-та година, Светла Поп Димитрова, Светла и памет, неговата дъщеря беше написала уводна статия на книгата, че била орязана, даже били изхвърлени някои стихове от Златни ниви бойни полета. Да, това е цензурата. Дали преди или след това цензура си... Страшно, цензура е най-страшното нещо. А преди това имало религиозна цензура. Ето този автограф щеше да му коства главата, ако го бяха видели. Я да кажем, за кой автограф става дума. На уважаемия... На Александър Цанков, министър-председател на България. А, той подарява на Александър Цанков. Да, поне, да, ако може, поне да погледне този труд. Той е искал, това е 24-та година. Тази книга пак е оцеляла по някакви страни. И е причини за сръбско-българската война. Значи, тук е място да кажем, може би, че когато пише тази книга, Тилян Чегиров подменя, може би на това, че той самия вярва в тези неща и иска да научи другите така, прочита всичко, което е възможно и съществува, издирва го. Последното лище, на което е написал нещо по темата и го ползва. И затова книгите му са много ценни, като стирско чудо. Те са много интересни, те не са сухи. Ако вече привършва времето, едно обобщение за него, само да кажа защо той не е получил. Не е само заради забраната и изобяването му, че е фашист след 9. Това лека по лека отпада, защото дори той като Любяр Людмил Стянов ми каза, бе, Людмиле, кажи един писател фашист. И Людмил Стянов ми каза, бе, няма нито един. Обаче партийната пропаганда е такава. Такава е била пропагандата. Даже той в един момент си казва, не ме поздравяват, никой не ми се обажда и казва. Бих написал една книга. Колко неща е направил? Тези, които не ме поздравяват. Нали? Спомени за моите съвременици. И тези, които не го поздравяват. Да. Той е направил библиотеката, там създава и всичко, обаче и там пише с Христо Герчев, много хора, той има близки приятели, примерно Стоян Данев, който е... Ние не казахме за това, че той дори се включва в политиката, става народен представител, дори страхотни речи на един свой съпартиец от мене законопроект. Те го съпартиец, когато имат мнозинство. Това е като урок за днешните политици и хора от партии. Той от мене един закон за просвещението, срещу който възстава със цялата си душа, произнася една двучасова реч и вносителя на този законопроект, министър на просвещението тогава, от правителството, на чието мнозинство е той, дали в парламента, правителството е ръководено от доктор Стоян Данев, който е шуменец и който кани Челингиров като голяма личност да бъде да участва в тази партия, за да вдигне реномето. Той държи двучасова реч срещу този проект и отпада. Он си го оттегля. Кога ще се случи това сега някой да гласува против законопроект, внесен от мнозинството? Нали? За мен беше удоволствие да ви слушам и вие поднесохте една богата информация за този велик българин. Предстои Обществения съвет 100 години и НЙОЙ подготвя конференция в Трън «Живот и здраве» да се проведе. Бяхме членове на Обществения съвет преди два дена в Трън.
горе-долу възможно е към юни да се проведе конференцията. Ето тема, да, също с Илиян Чилингиров. Вие двамата доста сте запознати с него. Интересно и съборите, които са се провеждали срещу ньо и на Сризимировци на границата. И много други теми, които да влезат в конференцията и задължително един сборник след това. Да се знае, че по повод 100 години от Ньойски. Това е много важно. От Ньойския договор е в памет на този човек, защото той е толкова велик, че ние просто не знам как в рамките на един час и какво казахме. Все нещо поднесохме като информация. Той никъде не се е искал да се изтъкне, да, и затова го подминава. Той няма да го видите, защото той е бил... няма такова образование да пише, да създава библиотеки. Той е за друго. Да, и той е детски писател, не бива и това да забравяме. Има прекрасни детски стихове. Така че многопосочен е, многопластов е. Първият критик за кино е писал. Ама то, всъщност, някой ако вземе да ги следва с Емануил Попдимитров, ама те много си приличат. Попдимитров пък е чудесен художник. С майстора са великолепни приятели. Да, той майстора казва, отивам в София да видя Емануила. Колко хубаво казано. Да. Той рисува му портрет, този на него рисува портрет. Това са велики хора. Отиват, знаят френски, знаят чужди езици, отиват на границата. Тогава транспортът е бил труден. В трудни години в България. Аз бе донесъл тук корици на книги. Намира начини да оцелено и благодарение на тези велики българи. Колеги, аз мисля, вече сме на финала. По едно изречение. За край. Стилиян Чилингиров е личност, пред която трябва да се прекланяме и възхищаваме. И вече напоследък, в последните 15-20 години е направено твърде много за него. Издадени са негови книги. В сайтове присъства и като детски поет, и като мемуарист, и като белетрист. Така че всеки, който според своите желания, според своите интереси, би могъл да намери нещо да прочете. Но действително един блестящ български интелектуалец с енциклопедични познания. Да. Господин Генчев, казах началото, как за край. Някой мъдър мъж се мислил вече и как сме стигнали така далече. Дължим го и на такива хора, които са, нали, Руби каза, че е направил много, но то е много малко от това, което трябва да се направи. Даже и паметник би трябвало да го се направи. Да. Освен, че пише, че е мемориалният кабинет на Бяло море и Тандуко, където е било тъжите. Поне един барелев би могло да... Един барелев задължително. Защото то е и голям, ето вижте го, кой начин е един красив българин. С тази инициатива ще излезете на Обществения съвет на 14-ти. Това е и даже и на конференцията, която се подготвя. За край само аз пък едно изречение да кажа, че благодарение на вас говорихме с директорката на Народната библиотека към ноември месец да се проведе вечер посветена на Стилиян Чилингиров в Народната библиотека в София. Уважаеми зрители, аз мисля, че моите гости ви поднесоха интересна информация. Благодаря ви, че бяхте с нас. Ще популяризираме и за бъдеще такива велики българи, които са оставили своя траен отпечатък върху българското слово, върху българската история, върху българското минало. Благодаря ви, че бяхте с нас и още веднъж честит празник!